Готов ли си? Добре, крепи се. Шопска ръченица. 10 такта общо. Започваме с две последователни графки с десния крак. Имаме раз, два, три, раз, два, три. Едно малко странно движение, при което скок на двата крака и леко изтегляме кръчето назад. Това ни е на раз и на два. На три врътваме левия крак обратно на часовниковата стрелка. И след това обратно на посоката, обратно с тялото, но по посока на колото, две ръченични последователно. Раз, два, три, раз, два, три. До тук ще го направя. Тоест имаме следното нещо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. След това, две последователни графки, обаче с другия крак. Тялото ни се обръща обратно на посоката на колото. Имаме раз, два, три, раз, два, три. Стъпка на ножче и на три правим косичка с десен крак. Леко назад се връщаме с ръченична. Раз, два, три. Раз, два, три. Това ни е последното движение. Тоест, последните 5 такта са ни. Два пъти графки с ляв крак. Тялото ни гледа наобратно. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Раз, два, три. Ние следващия такт. Ръченична. Раз, два, три. Раз, два, три. И хорото започва от начало. Цялото нещо е следното. Раз, два, три, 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 раз, два, три. На музика, възможно е да го объркам, върви следното.